Здравейте! Здравейте! Днеска искам да се поделим с моята клиентка Емилия какви резултати имаме. Емилия доди при меня една година назад. Точно така. А кажи, Емилия, с какви проблеми ти беше? Аз когато дойдох, ме болеше много глава, непрекъснато. Врата, шията ми беше схванат и дискомфорт в стомаха. И започнахме с масажи. Да, започнахме с масажи и до това ти прави изследвания и ко ти казаха, че имаш полипи. Да, имам полипи в дебелото черво. Колко години назад ти прави изследвания? Преди 5 години, 6 години. Преди 5-6 години. Емилия не пиеше вода? Изобщо не пие вода. Да. Първото нещо, което Мария ми каза, че е много важно да се пие вода. Аз не вярвах, че може с водата да се излекувам, но започнах да пия много вода. И промяната започна да се усеща. Да, и започнахме ние да работим с Емилия, да й изчистим червата, черния дроб. Съставяхме оздравителна програма, която работи на целия организъм, която чисти, питае организма и възстанавлива обмян на веществата. И вот Емилия мина тази програма. Тя състои от той, че аз разписвам какво трябва да пие, давам нутрицептики, тото и натурални витамини, които са работя много години с много хубав бренд Nutrilite. Знам дозировките, аз съм нутрициолог и съставяхме на програма за Емилия, която беше индивидуална. И сега Емилия днеска ми каза, че тя минала изследвания пак. И какво ти казаха? Изследванията показаха, че полипите ги няма. Което беше много чудващо и никой не можеше да повярва, че ги има и се изчезнали от само себе си. Но всъщност програмата, която ми приложи Мария, ги е изчистила. Това е доказано. Да. Много се радвам за такива резултати на моите клиенти. Аз винаги гледам да помогна и правя всичко възможно, което може да подобрим състоянието. И много резултативно, много, като искаме да видим има ли резултат или няма, правим изследвания до и правим изследвания после програмата, която го правим. Да. Как препоръчаш ли на други хора? Да, много горещо препоръчвам всичко, което прави Мария, което е далеч повече от масажи, с нейните съвети, които дава, програмата, която може човек да си приложи. Резултатите са фантастични. Благодаря. И не се налага да се пият лекарства, химия, това, което всички лекари правят. Благодаря ти много за отзива. Благодаря.